Всеки един обзор на събитие носи в себе си поне два риска. Единият е да се прояви субективизъм и да се преакцентира върху дадено име или явление, а другият да се прояви недоглеждане и да се подмине или недооцени някой важен факт или тенденция. Съзнавайки всички тези опасности, все пак решихме да направим най-общ преглед на основното в модния дизайн, което се случи през изминалата 1997 година. С какво ще запомни модният свят? Настъпиха ли радикални промени в стила на обличане? Кои имена и факти от българската и световната дизайнерска школа привлякоха вниманието и с какво? И така, днес ви предлагаме от игла до конец най-интересното от всичко запомнящо се през изтеклата година. Желая ви приятно гледане, скъпи зрители! По принцип, оценките, особено пък за произведение на изкуството, са нещо условно и историята е твърде показателна за това. Нещо, което днес се е харесвало и възхвалявало, след години е минало в пълна забрава и обратното. Подминати и недооценени от критиката явление, след време заблестяват със стойността на шедьоври. През изминалата година журналистическото сдружение Българска академия за мода за пореден път връчи своето най-голямо отличие – златната игла за постижение в сферата на родния дизайн. Нека си припомним отново този момент. Академията за мода раздаде най-високите годишни награди «Златна игла» за 1997 година за принос към българския моден дизайн на тържествена церемония в НДК. Журито, включващо най-изявените български журналисти, които се занимават с мода, и председателствано от Любомир Стойков, удостои с престижните отличия дизайнери, модни къщи и фотографи в следните категории. За втори път в категорията авангардна мода златна игла получи Кристина Хаджиева, която в името на изкуството не се поколеба да шокира публиката с скандални одежди върху скандални манекени, които дефилираха с жива змия в ръце. Пловдивската дизайнерка Мария Мичева, известна със своите еко-колекции, завоюва златна игла за артистична мода, показвайки прекрасни разчупени модели от естествена коприна, брокат и еко-кожа. Сред фотографите журито спря избора си на Ангел Цветанов, който за втора година бе сред номинираните. За модна къща на 1997 година без конкуренция се наложи Рила Стил с дизайнерския си екип Марина Младенова, Искра Колева и Юлиана Кръстева. С най-високото звание дизайнер на 1997 година Академията за мода награди Фани Пападополо. Стилистката, която тази година показа, че може да работи еднакво добре, както конфекционно, така и бутиково облекло. Последният почетен приз – златна игла за цялостен принос към развитието на българската мода, Журналистическата академия присъди на дизайнера Васко Василев. През 1997 година нашата страна и по-специално младата дизайнерска школа получи изключително голямо признание. Татяна Попова спечели второто място на най-престижния конкурс за студенти по моден дизайн за наградите на Смирнов в Лондон. Таня е родена в Томск, Русия. Завършила е художествено училище в Иркутск. Вече 8 година живее в България. Във Варна е учила 1 година в Богоя, а след това още 1 година е посещавала курсовите на Емилян Събев. Смята, че нейната дизайнерска школа е в България. Модното предаване от игла до конец успя да документира тези вълнуващи моменти в столицата на Великобритания. Нека отново си ги припомним. Татяна Попова получи изключително голямо признание на финалите на Смирнов в Лондон, класирайки се на второ място след представителя на Северна Ирландия и преди финалиста от Великобритания.
Татяна Попова схваща декаденса като кризисна проява в изкуството и в живота, който живеем сега. Но тя разбира декаденса по-различно, като нещо по-различно от днешния свят. Затова се връща към изкуството на Древна Гърция, защото то е най-противоположно на нашата действителност. При подготовката си тя е вдъхновена както от произведенията на Оскар Уайлд, така и от големия театрален художник Леон Бакст. Бях много впечатлена от неговите скици по същата тема към балета след обедната почивка на Фавана. Таня подсилва деформираното и стига до идеята за естетската аномалия на рамото само и само да изрази желанието си човек да се промени, да стане по-съвършен. Стремежът и да подчертае финеса на човешкото тяло. В Лондон Татяна Попова работи до последния момент. Не я отчая обстоятелството, че на срещата с журито към нея няма никакви въпроси и на пръв поглед почти никакъв интерес. По ирония на съдбата, тъкмо в този момент председателят Александър Макуин се занимава с проблема, възникнал около допускането на едно от необичайните произведения на хърватската представителка до финала. Друг сериозен проблем, който възниква в последния момент, са мерките на фантазния модел на Таня, за който въобще не може да се намери манекенка. Българската финалистка до последния момент разшива и наново шие роклята с надежда все пак тя да се приспособи за по-едричките британски модели. В крайна сметка отново помагат руснаците. Очарователната и безкрайно добра Зиля, финалистката от Русия, която е и професионален модел, работила е при Зайцев, се съгласява да облече фантазната дреха и да я демонстрира на финалното шоу. Татяна Попова – име, което ще се запомни. Каква е твоята следваща цел след тази толкова голяма награда? Да продължавам в същата насока. Да печеля все нови конкурси и да се занимавам с мода и да правя хубави неща, които да харесват на всички и най-вече на мен. Желаете го от все сърце. Българската национална дизайнерска школа, макар и противоречиво, продължи да се утвърждава в посока на съвременно звучене, технологично развитие и високо качество на материите. Добър пример в това отношение бяха изявите на Евгения Живкова и Мария Дженева. I need to believe. My thoughts bigger, just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the States, shopping new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receive. Колекцията имаше претенциите, поне в моите мисли, да е по-официална и то е естествено официално, супер официално Холивуд. Защо обърна поглед именно към официалното, супер официалното и Холивуд? Имаше претенции към Холивуд? Не, разбира се. Ние малко закъсняхме с времето за представянето на тази колекция. Кой според тебе е хита в колекцията? Имаш ли гвозди на колекцията? Имам няколко неща, които особено ми харесват, но те са и от по-ежедневните, от по-официалните облекла.
Имаше една серия от черно-бяло каре, която аз много обичам. Една серия с официално тъмно-сини костюми, които също много обичам. Една по-лека, по-пролетна серия в бяло, синьо и жълто, което също ми допадат, пък и публиката хареса. И разбира се, булката беше хита. За мен беше много сполучлива. Модата на Мария Неткова е в състояние да те накара да се влюбиш завинаги в класическия тайор, безупречните като линия жакети и поли. И през миналата година носителката на Златна игла на Академията за мода за 1995 предложи истински шедьоври на модния дизайн. Сантименталният момент бе обстоятелството, че с една от темите дебютира Анна, дъщерята на Мария Неткова. You can't
Едно от най-шармантните и централни събития във връзката на България с чуждестранния дизайн бе бутиковият дебют на родна земя на Лойд Клайн. Първоначално пробивът си талантливият създател на висша мода направи чрез медиите, в това число и чрез нашия двусериен филм преди 2 години, а после и чрез ревютата си на конкурса Best Model и форум Българска мода, а вече и чрез прекрасните си произведения, предлагани на нашите ценители. Да си припомним вълнуващите моменти от откриването на бутика на Лойд Клайн в София. Специално за откриването на малкия, но шикозен бутик в България заедно с Лойд Клайн и неговия екип пристигна и бразилската звезда Лоулва. Лентата бе прерязана от посланика на кралство Испания, негово превъзходителство Хосе Кодерк, асистиран от най-близките сътруднички в България на Лойд Клайн, Нели Маринова и Красимира Богданова. А ето какво каза и самия Лойд Клайн по случай откриването на бутика си в София. Non, c'est pas une aventure, on a réfléchi avant d'ouvrir la boutique. On a fait une étude de marché et c'est pour ça qu'on a ouvert aujourd'hui. Не е авантюра, преди това сме направили проучване на пазара, затова и това е резултатът, днес решихме да отворим. Кой е стила, който мислите, че ще подхожда на българката и който бихте искали да й предложите? Знаете, че обожавам черното. Et puis, maman, j'ai une création qui... Je sais pas, vous connaissez mon style maintenant ici en Bulgarie, donc vous pouvez juger. Имам моята мода и ще бъде пак моята мода. Вече се надявам се, че познавате моят стил и ви оставям вие да прецените. Най-големите щети в живота, а и в модата, са не финансовите, нито пък материалните. Най-големите и непоправими беди са свързани с загубата на човешки живот. През изминалата година нашите модни среди бяха разтърсени от демонстративното убийство на шефа на Интерсаунд и Интермоделс Васил Папазов, който имаше правата за редица от най-престижните в света конкурси за красота. Загубихме и доайенът на българският ювелирен дизайн Виолета Дунин, поклон пред паметта й. Светът пък изгуби Лейди Ди, най-елегантната жена през 90-те години, принцеса Даяна, както и едно от светилата на планетарния дизайн Джани Версаче. С камера успяхме да заснемем лобното място на прочутия маестро на висшата мода. Джани Версаче с лекота смесваше стилове от различни епохи и култури. Тъкмо затова той бе и остана ненадминат виртуоз, майстор на висшата мода, която бе подчинена едновременно на класиката и на нестандартното. За Майами той казваше: обожавам това място, тъй като то представлява чудна смесица на кубинско и американско, италианско и френско. По зла ирония на съдбата, тъкмо тук, пред неговата вила в Майами Бич на Ocean Drive, бе съдено фатално да бъде прекъснат неговият жизнен път.